Здравейте! В предното видео ви разказах за моята бременност и сега, както следва, ще разкажа за раждането ми. Защо се наложи спешно секцио. Въпреки моето огромно желание за раждане, нормално се наложи спешно секцио, което да кажа не ми е чак такава драма. Просто аз буквално ме беше страх от секциото и много се притеснявах. Но в последствие разбрах, че... То не разбраха ми, усетих, че не е чак такъв голям проблем и такава голяма драма. Няма нищо страшно, не е чак толкова болезнено, поне при мен не беше. Нали, то сега при всеки предполагаме различно. Всеки има различен праг на болка. И така, започвам. Първо да кажа, аз се следих бременността при доктор Ана Богданова в София, съответно и при нея родих в последствие. В болница Токуда родих. Отидох, може би някъде в 36-та седмица в София, един месец предварително. Това го казвам и в предното видео. Съжалявам, ако някой го е гледал, нали, и се повтарям. Отидох в София да чакам бебето да се роди, тъй като бях си за естествено раждане. И докторката ми каза, че трябва да отида по-рано в София един месец, тъй като съм слаба и е много вероятно да родя по-рано. В крайна сметка ходих на тонове, бебето нямаше намерение да излиза. В крайна сметка бебето се роди в 39-та седмица с секцио, успешно секцио. Така, термина ми беше за 7 август. Тя се роди на 1 август 2024 година, като беше едно голямо чакане този месец, беше много дълъг месец. Ходих на тонове, нямаше контракции, нямаше разкритие, нямаше нищо. Но вечерта, преди раждането на бебето, говорихме си с моя мъж, нали, че вече нямаме търпение да излиза. Той каза, че е много сигурен, че бебето ще се роди на 1, нали, на следващия ден. Каза, аз съм много сигурен, бебето утре ще се роди. Започна да се стяга багаж да дойде в София, тъй като аз, нали, бях там един месец при наши роднини. А той си беше тук в Търново, тъй като ние сме от Търновския район. Той си беше тук, пътува, нали, за да се виждаме, идваше през 4-5 дни. Там, нали, през този един месец. Така де, каза, че е много сигурен, че бебето ще се роди на следващия ден. Беше четвъртък, т.е. като се роди бебето първи беше четвъртък миналата година. И започна да си оправя багаж, чудеше се какво да си вземе, говорихме по месенджер, започна да оправя леглото на бебето. В смисъл, той не е да го оправя, ами да сложи чаршафи, тъй като аз не бях сложила, тъй като някъде по групите бях чела. То е суеверие сега, нали, всеки се решава, но по групите пише, че ако сложиш чаршафи на бебето по-рано, това означава, че го чакаш вече да се появи и, нали, това предразполага да родиш по-рано. Това, пак казвам, са някакви суеверия. Съответно сложи той чаршафите. Даже имам скриншот как ги слага. И аз нищо не усещах. Нито контракции, нито нищо. Относно тази тапа, която пада, мен ми падна, може би 7-8 дни преди това. Писах на моята докторка, че ми е паднала тапата. Нали, аз не бях сигурна дали е това, но като четох по групите е това. Писах на моята докторка, че е паднала. Тя каза, че това не е... нали, това, че е паднала, не е задължително, че бебето ще излезе веднага, там след 24 часа или колкото. И не излезе веднага, задържа си още една седмица. На 1 август, някъде около 5 часа сутринта, усещам... Нали, тук сега е малко неприятно, като го разказвам, но няма как, това са нещата от живота, ще го разкажа, за да знаят, нали, за да са наясно повече хора. Така, събуждам се аз към около 5 часа сутринта и от моето незнание аз, нали, усещам, че нещо тече и съм мокра. Събуждам се и като се отвих, видях кръв, което малко ме шокира. И сега аз започна да се чудя, така ли трябва да изглеждат водите, нали, които изтичат, защото аз още преди да се отвия и да видя, нали, че е кръв, предположих, че това са води. Казах си, дали е нормално да има кръв.
Ами оказа се, че не е нормално. И влязох аз да си взема един душ набързо, защото аз, нали, бях се изцапала. Влязох да си взема един душ. Доста кръв вървеше през цялото време. Там, където живеех, събудих нашия роднина, при когото живеех. И му казах, нали, че тръгвам към болницата, защото, нали, няма какво да чакам. Нямам болки, нямам нищо, но, нали, има кръв. И веднага той стана, извикахме такси, облякох се, то през цялото време си вървеше кръв доста, притеснявах се доста да не изцапам някъде, да не направя нещо. То не е, че това в момента е важно, нали, все пак се появява бебе, че мислиш дали ще изцапаш, както и да е. Притеснявах се все пак, нали. Писах веднага на моята докторка, писах и в Viber, тя, нали, очакваше, че бебето може да се появи всеки един момент, тъй като даже до термин оставаха, нали, 6 дни. Реално. Писах и веднага в Viber, вече беше станало около 6 часа сутринта. Нали, докато се оправим, докато тръгнем, докато така. Писах и веднага, че имам кървене. Тя ме пита дали усещам бебето да мърда, но реално аз се бях събудила преди 1 час и за това време, може би в паниката, аз не го усещах да мърда и казах, че откакто съм се събудила, не съм го усещала да мърда. При което тя явно доста се е притеснила. Каза ми веднага да отивам към болницата. Отидох аз в болницата, тя все още не беше там, но имаше дежурна лекарка, която тя беше предупредила. Тя ме пое, прегледаме на ехограф, видя, че всичко е наред с бебето, че той има пулс и си има жизнена дейност като цяло. Нали, видя, че всичко е наред с бебето. Започна да ме преглежда, нали, за да види защо има кръв. Съответно, доста кръв изтече. И малко след това моята докторка дойде, нали, другата жена, така и не разбрах името, защото много бързо се случиха нещата, просто ми беше като така. Нали, тя я успокои, че бебето е добре, има си нормална сърдечна дейност, нали, всичко е наред с бебето, но, нали, има доста кръв, която изтича. Буквално си вървеше доста стабилно. Не спираше. Да, я успокои я. Тя каза, че много съм я стреснала. Притеснила се много, защото, нали, като има кръв, това е проблем. И в крайна сметка ме заведоха в родилна зала, като там, нали, ме сложиха, включиха ме на тонове, да виждат, нали, какво става, но аз нямах никаква контракция, бебето си имаше нали, нормален пулс, контракция няма никаква и започна едно чакане, което мен чакане ми се стори доста дълго. Чакахме, нямаше контракция, аз звънях на моя мъж, той тръгна вече към София. Нали, той се беше подготвил, естествено, както казах вече. Сякаш е предчувствал нещо, докато аз си мислех, че няма да излезе това бебе на следващия ден, защото нямах никаква контракция. И той до последно си нямах, така и не разбрах какво е да имаш контракция. И така, включиха ме, както казах, на тонове. Нямаше контракция, бебето си беше нормално и така, чакахме и нищо. А кръв вървеше през това време, нали? Вървеше си кръвта, не спираше. През това време започнаха да ми носят документи да попълвам и решиха, че ще ми правят секцио, защото аз кървях, а пък нямах контракции, нямаше какво да се чака, защото щях да изгубя много кръв и можеше да е фатално за мен или за бебето, пък даже и за двете. И решиха, че ще ми направят спешно секцио, при което ме заведоха нали, там в операционната. И толкова бързо се случиха нещата, толкова набързо се събраха, че просто за момент някак дори не знаеш какво се случва. Малко така ушашавено, то като, нали, не е предвидено, е спешно. Така, доста документи има за попълване, но това го бях чела някъде, че там, нали, има доста документи за попълване, което си е тяхно право в крайна сметка, защото, нали, трябва да се съгласиш за всичките неща, които ти правят. Въпреки че не бях съгласна за секциото.
Не, шегувам се, разбира се, най-важното е да сме живи и здрави с бебенцето и всичко да е наред, пък дали нормално съм родила или секцио, все тая. Важното е, нали, пред това положение да сме живи и здрави. Сега, ако имах избор, винаги бих избрала да родя нормално, но нямах такъв избор. В крайна сметка заведоха ме, нали, там, биха ми опойката, бебето се събуди. Ще продължа след малко. Значи сме стигнали до опойката. Така, имам вече едно събудено бебе, но ще се опитам по-набързо и синтезирано да разкажа. Да продължа да разказвам. Така, сложиха ми опойката, съответно, и всичко започна. Като искам да кажа, че аз наистина бях много стресирана. Казах си, как сега ще съм будна, ще ме срежат, аз ще усещам всичко. Но в крайна сметка нищо не се усеща. Всичко стана толкова бързо, че дори не разбрах, докато ми биха опойката, докато така и ме срязаха. Като това се случва наистина супер бързо. Срязаха ме, почти нищо не разбрах, извадиха бебето, но нищо не се усеща, просто усещаш, че нещо се случва, че те пипат, но нищо не се усеща, болезнено. Извадиха бебето, то се изплака. Изплака и роди се в 8:56 минути. Вече, значи, толкова бързо се случиха нещата, 5 часа се събудих и в 8:56 вече имах бебенце родено. Нали, изтеглиха я, измериха я 49 см, 2830 беше, пак имаше малко прекъсване. Така, извадиха бебето, изтеглиха, измериха я, както казах. Не знам точно докъде стигнах, преди да ми звънне телефона. Измериха я, изтеглиха я и взеха ми телефона, понеже телефона ми беше там наблизо, сложиха я до мен, снимаха ни. Беше много мил момент, много хубаво така, малко си ушашавен, не знаеш какво се случва. Странно чувство е. Но е много хубаво. И така, след това не я взеха вече там, нали, за да си я преглеждат, за да видят всичко дали е наред. Мен започнаха да ме шият, като това продължи малко по-дълго време. Да! Като самото шиене, нали, продължи малко по-дълго време. Така, зашиха ме, нали? Всичко мина, после ме преместиха вече, нали, на леглото, което е с колелца, нали, за да ме закарат в реанимация. Преместиха ме, вдигнаха ме, така като ти вдигат краката, виждаш, че вдигат нещо, но той е като кашкавал, нищо не усещаш, просто е така, че размятат краката, много е странно. И заведоха ме в реанимация, аз бях първата, която бях там, понеже имаше 4 легла, после се докараха още 3 момичета, нали, бяхме 4 момичета в реанимация. И така приключи, нали, секциото. Вече в реанимация, нали, те много се гържат за теб през цялото време. Да, мами! Да, с моето. Много се гържат, нали. Тати е на работа, мамо. Много се гържат за теб през цялото време. Закачат те на монитор, постоянно. Да, мамо! Тати е на работа, мами. Постоянно гледат, нали, постоянно те следят, кръвно, дали всичко е наред, така, единственото по-неприятно. Да, мамо! Тати е на работа. Единственото по-неприятно нещо, което правят в реанимация, е така да те натискат по корема, за да може, нали, кръвта да излезе. Впоследствие, нали, вече след като мина операцията, разбрах и ми казаха, че сме извадили голям късмет с бебето, тъй като плацентата ми се е била отлепила, не напълно, но доста голям процент. Даже сега, понеже съм си взела тук епикризата, ще видя дали пише, за да не говоря по спомени, отлепване на плацентата на широка площ, ангажиращо около 1/3 от повърхността й. Добре, значи е била отлепена 1/3 от площта й, което ми казаха, че сме извадили голям късмет. Защото реално, ако се отлепи цялата плацента, това е голям проблем. Първо, че аз мога да загубя много кръв, второ, че бебето остава без кислород и това може да доведе до фатален край и за нея, и за мен, и за двете ни и така. Просто казаха, че бебето се е родило с късмет и че толкова бързо съм отишла в болницата и те, нали, съответно толкова бързо реагираха.
Радвам се, нали, че е така, защото не знам, ако бях в някой друг по-малък град, както постоянно слушаме по новините за проблеми, нали, дали... В смисъл, имам си в главата и тези мисли, какво щеше да се случи, ако не бях там. Просто така. Но това е друга тема, няма да навлизам в такива подробности. Така, преместихме в реанимация, както казах, неприятното беше само когато ти натискат корема. Така вече като започнеш да се усещаш краката и тялото, е хубаво да се сгънеш краката и да се навдигаш, за да може да кръвта по-лесно да излезе. Общо взето в реанимация добре мина горе. Идват, нали, гледат, постоянно си под наблюдение. Доста време, нали, не може да пиеш вода, заради опойката, доколкото знам. И така, мина, дойде вечерта, всички успяхме да поспим, нали, другите момичета, които доведоха в последствие, доведоха ни бебенцата по едно време. Вечерта всички звъннахме така по месенджер на бащите да ги видят, въпреки че те, нали, са успели все пак да ги видят след като се роди бебенцето и казаха, да, нали, то си е с номер, че още в операционната, нали, дадоха ни гривнички. И така, нали, таткото отиде, нали, по номерчето, те са му я показали, видял я, снимал я, нали, после те се събираха с моите и неговите родители вечерта, те ми я донесоха малката на мен, звънях им по месенджер, видяха я. И така, беше много мил момент, много хубаво, не съм имала някакви болки, всичкия моя страх беше абсолютно напразен. Изобщо не мога да кажа, че съм имала болки. Нали, неприятното беше само това натискане, общо взето всичко друго е в рамките на нормалното, но пак казвам, нали, всеки си има различен праг на търпимост, така че не мога да кажа, че това, че мен, нали, не ме е боляло и не съм го изживяла толкова тежко, нали, друг няма да го изживее. И така, после нали, успяхме всички 4 момичета, които бяхме там, да поспим. Вечерта, на сутринта ни събудиха, донесоха ни да хапваме, като хапването беше, доколкото си спомням, крем-супа или гризли, какво беше, нещо е такова лекичко и чай, съвсем леко, нали, все пак се захранваш, защото не си ял цял ден. Само да кажа, понеже моето секцио беше наистина доста спешно, докато отидох в болницата и веднага ме, нали, приеха и почнаха операции и работи. Изобщо не са ми правили на мен клизма, понеже на другите момичета са им правили. Те, 2 от тях бяха планирано секцио, другата също е била спешно секцио, но тя е била почнала да ражда нормално и на нея също са и направили, на мен не са ми правили. Така. И друго, да, вдигнаха ни, нали, след като хапнахме, почнаха да ни раздвижват, вдигнаха ни, не съм имала проблеми, не ми е било гадно, нали, станах си, съответно всички опитахме да отидем до тоалетна, не е било някакъв, кой знае какъв проблем. И това е общо взето от реанимация. След това започнаха, нали, да ни водят по стаите, те почват изписванията там към 10-11 часа. И нас започнаха да ни водят по стаите, които са се освободили. Заведоха ме, нали, в стаята, малко след това докараха бебенцето. И това вече е много така мил момент и то е твоето бебе, обаче ти се притесняваш да го вземеш ли, да не го ли... Поне аз бях, нали, така, да го взема ли, да не го ли вземат. И така, взех си я. Относно сукането, тя, понеже аз си носех помпата за кърма в болницата и започнах веднага да се цедя, понеже знам, нали, че така е добре. Започнах веднага да се цедя, за да стимулирам слизането на кърмата, понеже, нали, знам, че когато е секцио, по-бавно стават нещата, но при мен това не беше така, понеже в стаята бях с едно момиче, което беше родила нормално, на нея по-бавно и дойде, отколкото на мен кърмата. И почнах с помпата, нали, почна да излиза кърма. Толкова страдех в началото, капчици, но те там се хранеха с адаптивано мляко, защото, нали, то във всяка болница е така. Да, мамо. И
да, сложих да я пробвам да суче, носех си протектори задължително, защото ми казаха, че без протектори много трудно ще се получат нещата и съм благодарна. С протектори се засука тя, даже много добре се сучеше, беше си лакомичка, изяждаше, в смисъл и сучеше, отделно се изяждаше и млякото. И общо взето е това относно в началото. Тя там, нали, върна малко килограми, в последствие, нали, почна да качва, то с всяко едно бебенце е така. Друго, какво да кажа? За престоя ми в болницата да кажа, че аз отидох в четвъртък сутринта и в понеделник ме изписаха. Реално, ако е планирано секцио, доколкото знам, трябва да стоиш един ден повече, да отидеш от предния ден, нали, на следващия те опера. Първата вечер, нали, в реанимация, когато съм била аз, тя си беше там в неонатологията. Втората вечер също реших да я оставя там, защото не бях сигурна дали ще мога да се справя, нали, с цялото това нещо, а и операцията. Но честно казвам, съжалявам, че оставих и втората вечер, защото не ми беше тежко. Операцията почти не съм имала проблем с нея, в смисъл с операцията, и можех да си я гледам съвсем спокойно. Даже едното момиче от моята стая ми се чудеше, че си вдигам таблата с храна, нали, при положение, че така. Не съм имала проблем, наистина много лека ми беше. В смисъл, много леко ми беше секциото, само къде съм се притеснявала толкова много, аз това май вече го казах. И така. Какво да кажа, престоят ни в болницата беше много приятен. Там по принцип има лекции, но понеже аз хванах на четвъртък, бях целия ден в реанимация. В петък, кога чак 11-12 часа някъде ме заведоха в стаята, съответно съм изпуснала тази лекция. Събота и неделя явно няма, и в понеделник преди изписването хванах една лекция само. Но доколкото дам са хубави и полезни, аз бях на тази лекция. Тя беше за масаж на бебето, за къпането там, така. Хубавото там е също, нали, че те викат да видиш как къпят бебето, казват ти, препоръчват ти, нали, неща, спрейче за пъпчето, с какво ги къпят, как ги къпят, от главата надолу, като пипнеш дупенце не се връщаш нагоре. После, нали, за самата хигиена на бебето след банята, там с марлички да почистваш очичките с физиологичен разтвор. Друго какво, ушичките, нали, да попиваш, да не е мокро, и общо взето всякакви такива неща. Аз може би за тях ще кажа по-подробно вече, като направя видео за първите 40 дена с бебенцето вкъщи. Друго, пъпчето, между другото, на бебето падна в болницата точно преди изписването. В понеделник, нали, ни изписаха и като я заведох там, нали, да я приобуят, да й сменят памперса преди да тръгнем, и пъпчето падна. За мое успокоение, тъй като с моето е имало малко драма с моите родители. Аз съм се родила, между другото, малко по-рано. Точно майка ми е влязла в 9-я месец, аз съм се родила, т.е. това е било някъде 36-та седмица. И аз също съм била мъничко бебе. Тя не е много голямо, но аз съм била по-малка от нея. 2600 съм била. И моето пъпче доста така се е задържало във времето, че е трябвало да ходят да ми го махат. Но нейното си падна още там, което е хубаво, защото ако трябваше вкъщи да го правим, така. Трябваше да се почиства с спирт, така лекичко, и след това да се пръска с едно спрейче на Адерма, мисля, че беше някакво. Но то във всяка болница си различно, предполагам, във всяка болница ще кажат какво точно и как да правите на бебето. И така, общо взето, свижданията на бебенцата бяха след обяд от 4 до 6 ли бяха, не си спомням сега. Там някъде таткото идва да я вижда. Той, нали, беше в София, докато ни изпишат. Там остана. За изписването ми беше малко хамалогия, тъй като не знаех, че аз трябва да отида и да задействам нещата за изписването. В смисъл, аз трябваше да отида да си занеса личната карта, аз трябваше да отида да взема документ, да отида да платя, да се върна и така. Мислех, че ще дойдат, нали, ще поемат тези неща, в смисъл ще ми кажат, нали, това, но не, и чаках някой да дойде, никой не идваше, и в крайна сметка реших да отида да питам какво става, трябвало аз да отида, нали, това беше малко така неразбрано, в смисъл така аз не разбрах. За неонатологията е доста добра, защото всеки го знае, предполагам, за там, за тази болница. Всякакви изследвания правят на бебето.
много така се грижат за бебенцата, изобщо всичко е на много добро ниво. Но казах най-общо каква е била причината, защо се наложи успешно секцио, ако на някой се наложи, да го имате в предвид. Сега, заплащането, това беше през 24-та година, миналата година. Сега цените със сигурност са различни, но ако потърсите в интернет, ще си намерите колко струва нормално, колко струва секцио и така. Общо взето е това. Мисля, че друго няма какво да кажа. Пак казвам, че съм много доволна от моята докторка. Тя и след раждането ми писа няколко пъти във Viber, дали всичко е наред. И така, мисля да приключвам това видео, тъй като имам събудено бебе, което след малко трябва да яде. И ако нещо допълнително се сетя, ще се включа. За сега мисля, че това е, което исках да кажа. Най-важното. То беше защо се е наложило секцио, а всичко вече е друго спрямо отглеждането на бебенцето. Вече ще засегна в някое следващо видео и някоя следваща тема. Това е за сега. Ако имате някакви въпроси, може да ми ги зададете. Надявам се нищо да не съм изпуснала. И това е. Чао и хубав ден!